Педро, благодаря ти за това интервю. Имаше няколко дни почивка. Успя ли да си починеш? Да, за тези няколко дни успях да си почина. Бях на едно прекрасно място тук в България. Заредих се с много енергия за остатъка от шампионата. Твоят отбор Локомотив София направи страхотен старт на втора лига. Очакваше ли го? Да, очаквах го, защото се вложихме много здраво в тренировките. Приехме всичко много сериозно и ще се борим за промоция през тази година. Има ли шансове отборът ти за директна промоция в FBET Лига? Да, аз вярвам много във възможностите на моя отбор. Имаме много добър треньор и доста качествени играчи. И ако продължим да играем добре, както го правим и до момента, бихме имали шанса да спечелим промоция за FBET Лига. В България си вече повече от година. Как се чувстваш и пробваш ли се вече да говориш на български език? Да, много добре се чувствам. Сякаш съм у дома си. Адаптирах се тук много бързо. Опитвам се да говоря и езика ви. Разбираш малко български. И така. Браво, а някои други думи може би? Some other words, maybe. Повече думи, свързани с футбол. Напред, назад, нагоре. Дай. Дай. Благодаря, мерси. Окей, много добре. Няколко треньори се смениха откакто си в отбора. Какво научи от тях и какво можеш да кажеш за Иван Колев, който има голямо доверие в твоите качества? Иван Колев е един много голям треньор, от когото научих много. Той ми помогна да подобря значително играта си в отбрана. Преди това имах пропуски в защита, но сега с негова помощ съм доста по-добре тактически. Той е много добър треньор и ще се борим здраво за промоция в FBET Лига. Какво ти харесва най-много в България? Харесва ми храната. Много е добра. Има много специфични неща в българската кухня, които ми харесват. Хората също са прекрасни, много мили и с добри сърца. Бившият капитан на Локо София и твой приятел Том вече не е в тима. Какво се случва с него? Към този момент той е с семейството си в Бразилия, тренира здраво и поддържа форма. Не е в България заради проблеми с визата си, но мисля, че има амбиции през следващата година да се завърне и да игра отново в България, но към този момент си е в Бразилия със своето семейство. Сега, въпреки всичко в Локомотив, отново имаш бразилски съотборник. Това е Матеус Роша. Какво можеш да кажеш за него? Матеус е много добър футболист. Прекрасен защитник. Той е силен и бърз. Дойде да ни помогне, а за сега се справи отлично. Знаеш ли, че с добрите си игри привлече интереса на един от най-големите клубове в България, Левски? В двубоя с Септември цялото треньорско ръководство на сините дойде да те наблюдава. Това е страхотно, но Локомотив София също е важен отбор с традиции и също известен клуб в България. Играем добре и предизвикваме интерес към себе си. Честно казано, не знаех за това, което спомена и че от Левски са ме гледали, но аз работя здраво и искам да се възползвам от всяка удачна възможност в бъдеще. Каза, че за това не знаеш, но някой говорил ли е с теб за евентуален трансфер? Не, до този момент никой от ръководството не ми е споменавал нищо за трансфер. Искаш ли да играеш в елита на България, независимо в Левски или друг отбор? Преди време се беше появила информация, че и Локомотив Пловдив проявява интерес към теб. Разбира се, аз ще продължа да тренирам здраво и да играя на 100%, за да получавам подобни възможности в моя живот. Чакам подобно развитие и зная, че ако продължи да играя добре, това ще се случи и ще съм част от FBET Лига. Не зная къде е в кой отбор, но наистина много искам да играя в елита на България. А това може и да е с Локомотив София до година. Може би. Възможно е. Добре, но нека те попитам така. Искаш ли трансфер или искаш да продължиш сезона в Локомотив София? Към този момент съм фокусиран изцяло върху Локомотив София. Бих се радвал, ако играя в първа дивизия с този клуб, но ако се стигне до трансфер и сега, аз съм готов за подобно предизвикателство. Твоят сънародник си Синьо направи дебют за българския национален отбор по футбол.
Смяташ ли, че ако останеш още 4 години в страната ни и получиш българско гражданство, също би играл за националния ни отбор? Разбира се, бих бил много щастлив. Тук се чувствам като у дома си, както ви казах. Това е нещо, което бих направил с удоволствие. Ще съм много щастлив и ще дам най-доброто от себе си за хората. Какво можеш да кажеш за ситуацията с коронавирус? Не знам дали си запознат, но в следващия ви опонент в първенството Добруджа има цели 10 заразени играчи и матчът е под въпрос. Да, разбрах за това. Благодарение на Господ, обаче всички в Локомотив София сме здрави. Това е един труден момент. Не знаем все още дали ще играем, но по-скоро да. Готови сме за това. Ще пътуваме и когато стигнем там, ще видим каква е ситуацията и дали ще има матч или не. Но това е един много труден момент. Не само в България, но и в световен мащаб.